Спри! Да не си луд! Тази мазнина се превръща в твърд камък тук долу. Запушваш ми тръбите. Слагай го в буркан. Никога в гърлото ми. Спри! Не ме чистиш. Просто пръскаш невидима салмонела по чистите си лъжици. Топлината убива микробите, не водата. Хей, съседе! Хубаво и уютно е в тази кошница, а? Ужасно е! Стой! Ароматът ти ме кара да пониквам. Виж, току-що ми порасна око. Не можем да бъдем съквартиранти. Получавам изгаряне от замръзване. Притисни парче пластмасово фолио точно до повърхността ми преди капака. Запази кремообразната ми текстура, човече. Спри да ме чувъркаш с ногтите си. Отнема цяла вечност. Сложи ме в буркан и го разклати силно. Обелката ми пада веднага. Работи поумно. Превръщам се в тухла тук. Хвърли филия бял хляб в буркана. Влагата ме държи мек. Не си чупи зъбите върху мен. Замразявам си семките. Студът разваля вкуса ми и превръща текстурата ми в каша. Принадлежността ми е на плота, не в този хладилник. Почернявам, кислородът ме атакува. Натрий ме с малко лимонов сок или ме уви здраво. Приличам на зелена каша, защото си мързелив.